Много трудно се пресича. Докато пресичаме едното платно, отиваме на другото. И тролея остава в двете посоки. Значи едната, ако няма движещи си, отдолу идат засилени. И то с много голяма скорост. Просто не мога да се избяга на никъде. Не знам каква е вината на пресичащия от нас тролейбусен шофьор. Просто трябва да им време. Нещо трябва да се измисли. Или светофарна уредба, или легнали полицаи. Това е. За да се избегне опасността от транспортни происшествия. И аз благодаря. Дано да се вземат мерки да им пострадаме и колегите повече. Значи тук е голям проблем за движението. Тук имахме голям инцидент. Да. С един автомобил. Просто тук леките автомобили не спазват ограничението на скоростта. Ако може, значи аз съм дългогодишен тролейбусен шофьор, на КАТ имаше автоматичен светофар, който го включвахме ни, тролейбусните шофьори. И имам едно предложение да се постави тук такъв светофар, за да могат безопасно да излизат превозните средства. Защото виждате, тук се пресичат едно платно, второ платно, колите от двете страни, особено пиковите часове, е ужас. Да, не става въпрос, че е ужас. Автомобилите като почнат да вървят, виждат се с висока скорост, просто тролея, виждате колко е дълго превозното средство да пресече през две платна, просто много е трудно. Доколкото знам, в момента на комисията по организация на движението разработва съответни мерки, които са допустими и съвсем скоро ще бъдат приложени. Нали, но това е административна процедура, не можем нито ние, нито община Русе така просто да реши да сложи един светофар, трябва да бъде законово регламентирано. Още от началото на месец януари се работи по този въпрос. Колко време трябва? Ами, вижте, ситуацията е много комплицирана, тъй като този участък е част от проект за рехабилитация на булевард Тутракан. Трябва да бъде съгласувано с управляващия орган, дали подобни намеси са допустими. Отнема време. Да, изисква технологично време, да. Проблема е разглеждан наистина, както каза господин Георгиев, в Комисията по организация и безопасност на движението, предвид факта, че все още е в процес на устойчивост проекта, са взети мерки и в процес на разработка е всичко.